Обърнахме се. Не преценихме ситуацията и на подбеда там и тази битката на подбеди и се катурнахме. Ама сега разбортирахме две гуми. Трябваше да напомпим, се прикачим, палим и всичката газ. Опасно беше? Не, беше много добре. За нас е нормално това. Супер е, обаче лебедката ни пак отказа. Витло. Нямаме витло. Сега какво? Горе-долу е добре. Ще се мъчим до края. Няма назад.